Сега като се замисля, измислих, че това е най-лудото нещо, което съм измисляла. Не знам откъде да започна, но ще започна от тук. Искам да призная колко много ще се радвам да седим евентуално на една и съща маса. Да, не мога аз да пея, но с рими ще спечеля. Отговора ще е да, не се съмнявам в това. С мъдри думи, поглед лак, усмихната във всеки час. Присъствието, оценка 6 бележника записан. Днес не ми е нужен Брамс, за да ми е романтично. С вас понякога е доста драматично. С хармония е идеална, стъпка танцовална. Ла бемол мажор, била с колко знака? Прелюд и фуга, Йохан Бах на изпит се явявам с тях. Изпитвам лека доза страх, ще мине явно с шама. Много ми омръзна, много ми писна. Как в 12 клас да стана в 7 сутринта. История, теория, гони ма инсомния. Няма време за храна, тичам превеличкова. Часа слушам всичко, давам, гледам да не се излагам. Мисля, свиря, пиша, налага се да мисля. Понякога пропускам да изкажа благодарност. Понякога държанието ми пълна безобразност. Искам да призная колко много ще се радвам да седим евентуално на една и съща маса. Да, не мога аз да пея, но с рими ще спечеля. Отговора ще е да, не се съмнявам в това. Мисля, че изтъкнах вече колко е добра. Как на бала заслужава да дойде точно тя. Може би предавах се, може би изгубвах се, но много пъти тя стоеше и ме напъсваше. Важно е за мене да чуя да. Важно е за мен да не усещам самота. Важно е на бала да прекрачи прага с мен. Важно е да бъда най-големия ми фен. Важно ми е да се радва, важно ми е да е там. Важно ми е да се тя да каже да. Ясно е, че няма избор, ще залагам сляпо всичко в моята схема е детайл. Ще дойдете ли с мен на бала? Ако не дойдете с мен на бала, не знам, моля ви елата. Ще е много тъжно. Чао!